Халелуя. Добре, сега продължаваме нататък с молитва. Започваме да се молим. Първо искам да се помолим с молитва за прощение на грехове и за спасение на душата. Който от вас не се обръщал никога към Господа, сега е момента да се обърне. Защото всеки, който изповяда Господното име, ще се спаси. И другото, което е, тези, които са оставили Господа, било то, че са разочаровани, наскърбени, обидени, разсърдени, недоволни, роптаещи или каквото и да е било друго нещо, сега е момент да се обръщат към Господа. Тези, които на някого имат огорчение спрямо някого, сега е момента да простят. Днес трябва да простиш на всеки човек. И то да простиш най-вече на този, който ти е направил най-голямото зло. Този, който не искаш да го видиш, не искаш да го чуеш. Да му простиш. Да му простиш не значи да кажеш, че е бил прав. Ти не му прощаваш, защото той е прав. Той, ако е прав, няма какво да му прощаваш. На правите хора няма смисъл да им прощаваме. Това е нагло да кажеш на някой, аз ти прощавам, но той нищо да не ти е направил. Някой идва и казва, брат, прощавам ти. Какво ми прощаваш? Ние не се познаваме. Кой има да ми прощаваш? Нещо да сме направили. Или пък да искам прошка от някой, който не познавам. За какво? Ние нямаме взаимоотношения. Ама ако аз съм ти направил зло, ако съм ти причинил тъга, скръб, нали? Тогава има какво да си прощаваме. Обаче ние сме го направили, хора, ние го правим малко като етикет, външно. Прощавайте, брата и сестри, Бог ви прощавайте, брата и Бог ти прощава. И всеки има само приказка. Обаче сърцето какво става в него? Така че трябва истинска прошка, защото ако Бог ти прости, ако ти простиш, и Бог ще ти прости. И ако Бог ти прости, Той ще те изцели. Но ако ти не простиш, Бог няма да ти прости. И ако Той не ти прости, няма да те изцели. Защо? Защото прошката и изцелението върват заедно. Прошката и изцелението върват заедно. Не дейте да си тровите живота с огорчение и непростителност. Ако не простиш, ти губиш. Другия не губи нищо. Сърдит купетко. И това е. Разбирате ли? Но, защо прощаваме? Заради Бога, не заради човека. Човекът, ако е виновен, ние му прощаваме, защото като му простиме вината, Господ и на наша ни прости. Давам си сметка, че има нужда Бог да ми прощава и за да не му преча да ми прощава, аз трябва да съм готов също да прощавам на другите. Така че сега в молитва искам да простиш. И докато прощаваш, изцеление и освобождение ще започне да идват към тебе. Кажи, Боже, първо искам да простя на всеки човек. И на най-лошите. Този, който най-много ме е наранил. Този, който най-голямо зло ми направи. Кажи му името. Кажи му името на този човек. На Бога го кажи името. Боже, много ми е трудно. Дай ми да прости от сърце. От сърце да прости на този човек. Много ме нарани. Много ме боли. Дай ми да простя. Дай ми, помогни ми. Прости ми, Господи. Аз прощавам. И Ти ми прости. Благослови ме, Господи. И аз благославям този човек. Изцели ме, Господи. Освободи ме, Господи. Аз прощавам. Измий ме с кръвта на Исус. Освободи ме от огорчение, болка,
непростителност. Освободи ме, Господи. Освободи ме от омраза. В името на Исус. Освободи ме. Спаси душата ми, Господи. Дай ми вечерен живот. Ти си моят Господ. Исусе. Ти си моят Господ. Ти си моят Спасител. Ти умря за моя грях. И ти възкръсна от смъртта. Победи смъртта. Избави ме, Господи. Освободи ме, Господи. Дай ми вечен живот. Измий ме от всичките ми грехове. Със святата ти кръв. Направи ме, Божие дете. И ми дай вечен живот. Аз ти благодаря. И ти отдавам слава и хвала. Слава на Бога. Сега, брати и сестри, тия, които са приели Исус Христос, трябва първо всеки ден да изучавате Божието Слово. Всеки ден. Всеки ден Божието Слово. Всеки ден да се молите. Всеки ден Божието Слово, всеки ден да се молите и да ходите на църква. Нека да видим пастира, да стане да видят пастира. Ето го пастира. Отивате на църква при пастира. Може да кажеш, пастир, и на мен не ми се ходи в твоята църква. Ще ходиш в църквата, защото това ти е дълг пред Бога. Така че, номер 1 Словото, номер 2 молитвата, номер 3 църквата. Нека кажем първо Словото. Второ молитвата. Трето църквата. В името на Исус. Амин. Нека почнем да се молим за изцеление сега. Алелуя. Дигнете ръце и благодарете на Господа. Слава на Тебе, Господи. Отдаваме Ти почет и слава и хвала. И сега започваме да се молим за изцеление. Докато се молим за изцеление, някои от вас ще усетят силата на Бога и ще получат изцеление, ще получат освобождение. И ако усетиш, че силата на Бога е върху тебе и нещо става, ако усетиш, че силата е върху тебе и нещо става, после искам да вдигнеш ръката си и да ми кажеш какво е направил Господ. Какво освобождение и какво изцеление е направил Господ в живота ти сега по време на службата. Така че ние започваме да се молиме. Святи Божи, ние идваме при Тебе в мощното име на Твоят Син Исус Христос от Назарет. Ти си всемогъщия Бог. Ние се покланяме на Бог Отец и Бог Сина и Бог Святия Дух. И сега в името на Сина Ти Исус, Господи, от позицията на Третото небе, в Христа Исуса, от дясно на Отца, ние заставаме срещу силите на тъмнината и ги конфронтираме. От позицията на Третото небе, от небето на небесата, новото създание в Христа Исуса, използвайки името на Исус, защото цялата власт на Бога е в името на Исус. Цялата власт на небето и земята се даде на мене, каза Исус. Цялата власт на небето и земята е в това име, така че ние взимаме това свято име на Исус Христос от Назарет и всичко, което правиме и ще правиме, ще бъде в името на Исус Христос, така че ние уведомяваме силите на тъмнината тук, ние уведомяваме болестите и немощите, че заставаме срещу тях в името на Исус Христос. Името, пред което трябва да се преклоните, всяко коляно да се поклони и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бога Отца. И всяко началство и власт е подчинено под властта и авторитета на името на Исус Христос. И сега ние не само ще изповядаме името на Исус, но ние заставаме и с вяра в това име, както е писано в Деяние 3.16. Неговото име, чрез вяра в Неговото име, даде на този човек това съвършено здраве. Така че Неговото име, чрез нашата вяра в Неговото име, ще ви даде съвършено здраве. Кажи Неговото име, чрез вяра в Неговото име,
ще ми даде съвършено здраве. Така че ние слагаме вярата си в името на Исус. Взимаме меча на Духа, който е Божието Слово, обличаме се в Божието оръжие и с силата на Святия Дух и с вярата, която ни е дадена, ние заставаме срещу тия сили на тъмнината и те молим, Господи, сега Ти да изпратиш Твоите ангелски войски на това място. Ангелски легиони, ангелски войски. Изпрати изцеляващи ангели, освобождаващи ангели, воинстващи ангели, изпрати Твоите ангели тук, Господи, да слугуват и да воюват за душите и за телата на хората. Изпрати Твоите ангели, за да воюват за душите ни, за телата ни, за семействата ни. Изпрати Твоите ангели. И сега пораси ни със святата кръв. Кажи, пораси ме със святата кръв. Пораси ме със святата кръв. Мене и думът ми, пораси ни със святата кръв. Кръвта на Исуса. Кръвта на Исуса има победа в кръвта. Има живот в кръвта на Исуса. И както е писано, за това сили Божият Син да разруши делата на дявола. Ние побеждаваме дявола чрез кръвта на агнето. Кажи, аз побеждавам дявола чрез кръвта на Исуса. Аз побеждавам дявола чрез кръвта на Исуса. Аз побеждавам дявола чрез кръвта на Исуса. Христос ме изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за мен. Както е писано, проклет всеки, който виси на дърво. Така че проклятието е разрушено. Проклятието е разрушено чрез кръвта на Исус. Проклятието е разрушено чрез кръста на Исус. В името на Исус освободиме Боже. В името на Исус изцелиме Боже. В името на Исус да разруши проклятието в живота ми. В името на Исус благослови ни, Господи. Нека Твоят огън да слезе върху нас. Огън на Светия Дух. Върху мен и върху домът ми. Върху духът, душата и тялото ми. Божият огън. Огън на Светия Дух. Огън на Светия Дух. Огън на Светия Дух. Всяка верига на Сатана в моята душа да бъде разкъсана. Всяка верига в моето тяло да бъде разрушена. Всяка болест в тялото ми да напусне в името на Исус. Ти болест, излез. Ти болест, излез от тялото ми. Излез от дома ми. Болест, немощ, вън. Вън в името на Исус. Сложи ръка на болното място и заповядай на тая планина да се махне. Тая планина на болест. Кажи ти, каквато и да е болестта, кажи името на болестта. Каквато и да е болестта, кажи името и кажи, махни се от мене. Махни се от мен в името на Исус. Махни се от мен в името на Исус. Болест и немощ, вън от мене. Болест и немощ, вън от мене. Болест и немощ, вън от мене. В името на Исус. В името на Исус. Разкъсваме оковите. Разчупваме оковите на мрака. Разчупваме оковите на мрака. Разчупваме оковите на мрака. Разкъсваме оковите на мрака. Разчупваме оковите на мрака. Разчупваме ги, разкъсваме ги в името на Исус. Разрушаваме делата на дявола. Разрушаваме делата на дявола чрез кръвта. Чрез кръвта разрушаваме делата на дявола. Чрез кръвта побеждаваме дявола. Чрез кръвта на Исус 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 побеждаваме болестите. Чрез кръвта на Исус побеждаваме болестите. Чрез кръвта на Исус побеждаваме демоните. Чрез кръвта на Исус побеждаваме демоните. Чрез кръвта на Исус побеждаваме демоните. В името на Исус ние конфронтираме всяка демонична сила, всяка демонична сила и всяко демонично присъствие и заповядваме мощното име на Исус. Излез, излез, излез,
Излез, заповядай, излез от мен, излез от дома ми, вън от дома ми, кажи, вън от дома ми, вън от дома ми, вън от дома ми, вън от дома ми, вън от дома, вън от моите емоции, в името на Исус, вън от моите емоции и чувства, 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 в нощното име на Исус, излез от волята ми, излез от волята ми, кажи, излез от волята ми, излез от моята воля, излез от моята воля, в мощното име на Исуса, излез от душата ми, излез от сърцето ми, в името на Исус, излез от тялото ми, излез от тялото ми, всеки дух, който е дошъл да разрушава, аз ти заповядвам вън в името на Исус. Кажи му, всеки дух, който е дошъл да разрушава, аз ти заповядвам вън в името на Исус. Вън в името на Исус. Вън в името на Исус. Всеки дух, който е дошъл да убива. Всеки дух, който е дошъл да убива. Кажи му, вън от живота ми. Вън от живота ми. Тази сестра да не излиза, да не излиза тази сестра. Да не излиза тази сестра, да не излиза тази сестра. Да не излиза тази сестра. Къде отиваш? Господ ги освобождава. Къде тръгна тя? В името на Исус. Никой, който получава освобождение, да не излиза. Господ освобождава в момента, да тръгна да бягаш, нали? Аз не следа. Не си мисли. Аз те наблюдавам има една сестра отзад, която каже да не бяга и тя. В името на Исуса Христа. Огъня на Свети Дух, няма дай минута, сестра. Огъня на Свети Дух, продължаваме. Всеки един дух, който е дошъл